Здравейте, приятели! Умирам се на Иракли. Както ви казах, че започваме кампания за спиране на строежите по дюните на плажа. Сега тук на Иракли ще ви покажа как стоят нещата. Това е една природна даденост, едно национално богатство. Сега виждате красота. Както виждате горе, това са самолетите на НАТО, както знаете, остават винаги следи, не знаем какви. Виждате, Иракли е застроен изцяло до самия плаж. Абсолютно незаконно, според мен, и това се опитват да направят и с плажа Алепу. Така наречения шофьорски плаж, след дюни. Но това се строи някакво заведение, някаква къщичка. Виждате, всичко е завършено. И при един реален, нормален контрол, законосъобразен контрол от РДНСК, тези неща би трябвало да бъдат бутнати. Всички говорим за събарянето на циганските гета, които са незаконни. Аз напълно поддържам това нещо, което според мен трябва да бъдат изградени жилищни комплекси на техни места, защото там се генерира престъпност. А тук на Ираклина, тази красота, тази природна даденост, виждате какво е положението. Всичко е, строежите тук са завършени, няма проблеми, всичко явно е законно. Само единствено, че според закона за Черноморското крайбрежие, всички тези места би трябвало да са публична държавна собственост. Изключително публична държавна собственост, съгласно закона. Виждате, че продължават се някакви строителни работи. Те са довършителни. Довършителни. Виждате, всичко е бетон. До самата плажна ивица. Всички си спомнят това място, как изглеждаше преди няколко години. Очевидно, власт имащите от ГЕРБ, тъй като аз не говорим за обвиняване на точно определена политическа партия, но при положение, че последните близо 10 години се управляваме от тази партия, няма кой друг да е виновен за създадената ситуация. Виждате, че това е построено на самия плаж. Бетона е изливан на самия плаж. Така че ако има противоречие относно дали е строено на самия плаж или е на първа линия, всички виждаме, че не става въпрос за строеж на първа линия, а строеж на самия плаж. И като виждате, всичко е обградено от пясък. Ето го. Това е така нареченото вилно селище. Е построено на самия бряг. На самата плажна ивица. Така. Е ясно, виждате къде е построено. На пясъка. Сега, след като ви покажа къде е строежа, ще кажа няколко думи, тъй като знаете, че има организиран протест от нашата организация за този петък вече. От 5:30 пред община Бургас, който да изразим гражданската си позиция срещу застрояването на плажа на дюните на Алепо. Така, при опасност ще ми падне батерията всеки един момент. Ще кажа тези думи. Приятели, очаквам да ме подкрепите на протеста, който ще се състои следващия петък пред община Бургас от 5:30 до 8:30. Надявам се да ни подкрепите, тъй като виждате какво се е случило с Иракли. Аз не искам същото да се случи и с Алепу. Така наречения шофьорски плаж, един от последните диви плажове. Резерват, част от резервата Ропотам. Закъсвам видеото, защото ще ми падне батерията всеки един момент. Исках да ви покажа къде са.